Здравейте! Вие сте с електронен дневник за детски градини EDGBG. В настоящото видео ще ви покажа по какъв начин може да създадете седмична програма за всяка една от групите във вашата образователна институция. За целта е необходимо да влезете в платформата, да изберете група и първоначално вече да сте си създали графици на ситуациите. Впоследствие влизате в менюто, което е в ляво на дневника на избраната от вас група и намирате бутончето седмична програма. Когато го натиснете, би трябвало да ви се отвори един празен екран, в който нямате в момента седмична програма. В горния десен ъгъл ще видите бутон Добави. Натискаме го и ни се отваря опция да си създадем седмична програма. Сега, създавам първата седмична програма за нашата група. Тя ще се казва седмична програма 1. Периода избирам учебното време. График на ситуациите, обаче аз в момента нямам. Сега ще си създам график на ситуациите, за да мога, разбира се, да работя нормално. От тук ще си копирам графиците на ситуацията за четвърта група. Всъщност аз ще си копирам за всичките. Ми се прехвърлят автоматично. Добави, окей. И когато се върна обратно, само да си презаредя тази страничка. Седмична програма 1. Избери периода, учебното време, график на ситуациите, избирам си четвърта група. Графика на ситуациите на практика за мен е табличката, която ми показва във всеки един ден колко максимално ситуации учебни имаме възможност да имаме. Сега, след като съм си избрал график на ситуациите, е необходимо да си избера за кои седмици ще прилагам създаваната от мен в момента седмична програма. Както знаете, във всяка една група учителите се ротират. В първата седмица, хипотетично, започваме учител 1 в понеделник е първа смяна, учител 2 е втора смяна. Когато премине цялата седмица, втората седмица, понеделник, първа смяна е учител 2, а учител 1 е втора смяна. За да може това да го пресъздадем и да го изпълним реално, както се случва на практика, ни е необходимо да създадем две седмични програми. Една за четни седмици и една за нечетни седмици. Четни и нечетни на практика са календарните седмици, ние така сме ги обозначили, може да видите. И в случая започваме с нечетните. Това е първата седмица, в която ние имаме реално само днешния ден, 15 септември. И започваме. Маркирали сме си нечетните седмици и създаваме сега седмична програма за нечетните седмици. Като е необходимо във всеки един от дните ние да посочим каква ще ни бъде седмичната програма ситуация по ситуация. Започваме с понеделник. Първо имаме български език с един учител. След това имаме изобразително изкуство със същия учител. И след това вече имаме следобеда. Започваме с конструиране с втория учител и физическа култура с втория учител. Вторник вече имаме ротация. Втория учител е първа смяна. Продължаваме. Така. И след обеда сме с първия учител. Така. Ето по този начин правим седмичната програма за всеки един от дните. Давам аз добави и по този начин ние вече сме създали седмична програма за нечетните седмици. Сега е необходимо да добавя същата тази седмична програма с обратните преподаватели за четни седмици. Създавам си я, седмична програма 2. Избирам периода учебното време, график на ситуациите за четвърта група, избирам си четните, забележете, те ми се маркират и започвам да си изпълнявам седмичната програма с втория учител, български език. Тук имаме изобразително изкуство и тук имаме вече с другия учител. И това нещо го правим за всичките дни. След като го направим, натискаме бутона Добави и седмичната ни програма е добавена успешно. Както виждате, имаме две седмични програми и когато отидем на седмично разписание, нашата седмична програма реално ще се визуализира. Ето забележете, точно както сме си я създали.
с вече обратните преподаватели. Разбира се, това, което виждате в момента е, защото аз създадох само за понеделник и вторник, в другата седмица създадох само за понеделник, но след като вие попълните всичко, ще ви се визуализира за всеки един от дните. В случай, че имате някакви затруднения или въпроси, не се колебайте да се обърнете към нас. С най-голямо удоволствие ще ви съдействаме и разбира се ви желая спорна работа с EDGBG.